Здравейте! Ето сега ще ви представя и рецептата за агнешко по-средиземноморски. Тук утре е Великден и вече се приготвяме за празника. Специално тази рецепта изисква агнешкото да се маринова от вечерта. Трябват ви агнешко, зехтин, вино, в случая използвам розе, но може да използвате и бяло вино, сол, черен пипер, розмарин и дафинов лист, каперси, маслини, стар лук и лимон. Също така главички чесън, които слагам в малки прорези в месото и ето така навсякъде, където е възможно. А сега първо ще сложим подправките, да се надяли мога така да го сложа. Смесвам подправките и овкусявам самите парчета. Това агнешко сме се го купили от супермаркета. Тук е вносно, почти не може да се намери местно агнешко. Така че, така. Сега добавяме останалите продукти, каперси, маслини по вашия избор, каквито ви харесват. Аз използвам два вида. Тук слагаме и лук. Поръсваме отгоре лимоните. Всичко може да добавите и другите главички чесън, които са останали. Така. Взехте. И виното на чаша е достатъчно. Така. Сега така мариновано агнешкото престоява през нощта и сутринта ще го изпечем. Тогава ще продължим рецептата и ще ви покажа как точно ще стане. Здравейте! Днес в Малта е Великден, вече Христос възкресе. И сега продължаваме с рецептата за агнешко по средиземноморски. Днес трябва да му се насладим. Тук задължително се яде агнешко, понеже се свързва с Библията и с Исус Христос, както е наречен агнец в Светото Писание. Сега, в тавичката имам килограм и 200 агнешко, престоя през нощта в хладилника, мариновано с един лимон, две глави лук, 100 грама каперси, 100 грама маслини, чаша бяло вино, около 200 мл и подправки розмарин, дафинов лист, сол, черен пипер на вкус. Моето малтийско семейство обича към агнешкото да добавям и картофи. Затова аз сега ще добавя картофи. Искам да обърна малко тези ручки. Не добавяйте картофите от вечерта, защото ще се мариноват с много силен вкус и не е толкова приятно, поне на мен не ми харесва. Така, това, което е важно, е как ще изпечете агнешкото. Сега, трябва да се загреете фурната предварително на максимум и да печете агнешкото на средното ниво. Ще го покрием също с фолио. Слагате агнешкото във фурната и след 30 минути на максимум намаляте температурата на 260 градуса или 240, също може в този диапазон. След още 30 минути намаляте на 190 и след още 30 минути на 160 и го оставяте до готовност. Но това в процес също ще ви го покажа. След като намалите на 160 градуса или дори на 190, ще махнем фолиото и ще започнем да обливаме от време на време агнешкото с
сосче, което се е образувало в тавичката. И така, сега ще сложа фурната, на максимум е в момента за 30 минути и след това намаляме и по същата, същия план, както казах, намаляме последователно градусите. Ще се видим съвсем скоро. Температурата е намалена на 190 градуса в фурната и сега ще махна фолиото и ще пека така за 30 минути. След което намалям температурата до 160 градуса и пека така, докато е готово месото. Ето, тук може да видите сега как е образува. Така. Може да добавите малко водичка. Понякога няма много софче, но е... Добре. И сега, след като печете, обливате от време на време с сосче агнешкото, без фолио. Ще се видим, когато агнешкото е готово. Агнешкото е готово. Не мога да ви опиша какъв аромат се носи в къщи на лимони, каперси, розмарин, маслини. Ето как изглежда. На 160 градуса го пекох около час, а за цялата рецепта ми отне 3 часа. Сега ние не обичаме много сос, но ако искате да се затопите, може да добавите вода още в самото начало на рецептата. И ако картофите не ги ви харесват по този начин, може също да ги добавите в края. Показах ви любимата ми семейна рецепта и се надявам тя да стане любима и на вашето семейство, не само за Великден, но главно ние се приготвяме по Великден. Честит Великден на всички, които празнуват днес и поздрави от Малта!